Всеки един човек трябва да харесва професията си. Нашия работодател е златен човек. Тя винаги ни вдъхва кураж, дава ни сили и криле. Аз съм Маруся Иванова и съм председател на кооперация за хора с увреждания МИР в град Трявна. Вече сме в моя кабинет. Рядко посещаван от мен. Сигурно ми се радва, като вляза тук. 2003 година се пенсионирах по болест. Понеже ми се наложи много време да бъда в болнични, трудно се движех. Един такъв страшен период ми се стори в живота ми, защото аз съм много подвижна, аз съм бив спортист. Никога не съм можела да стоя на едно място. И така като ми се случиха тия неща, тогава реших да дойда в тази кооперация. Да ви кажа защо, защото си мислех, че като съм в кооперация за хора с увреждания, ще ми бъде по-леко. Нищо подобно. Нищо подобно. Понеже все пак това са места, където ти е гарантирано мястото. Нали, като човек с увреждания, има си някои привилегии. Нали, не е толкова страшно, примерно, да ползваш болнични, защото там, където бях преди това, аз самата се чувствах неудобно, че трябва да съм в болнични, ама наистина не можех да вървя. Аз, примерно, толкова обичам да шия, да кроя, да сътворя нещо. Утехата е в работата, в труда си, който произвежда. Когато имаш възможност да работиш, се чувстваш жив човек. Аз не мога да си представя, че няма да работя някой ден. Да. Най-хубавото човек да се чувства заобиколен от хора. И си спомням една от жените, която дойде, а тя е с висше образование. И аз останах толкова удовлетворена, като я видях колко е щастлива. Вика, ти ми даде шанс за живот, аз се чувствам потребна, нужна. Беше изпаднала в такава депресия, че никъде не я искат на работа. И тя беше първият човек, когото научих да шия на покривна машина по желание. След 50 години съм се научила да шия и съм доволна за сега. Такива предприятия като нашето не е толкова производително. В смисъл хората са по-бавни. Всеки с различно заболяване. Имаме голяма заболеваемост. Отсъстват дълго време. Там много се нарушава работния процес. Когато се върнат, има нужда от адаптация. Обаче сроковете винаги са къси, което значи, че трябва много добра организация и останалите да се натоварят и заради тези, които ги няма. Някога ми се налага, особено тези, които са с психични заболявания. Някога съм стигала до 2-3 часа да разговарям с тях, за да дойдат на такова ниво, че да могат да бъдат полезни. Че затварям страничен шев. Прикачам якичката към тениската. Аз шием тениски. В момента прикачам ръкави. Също като колежката отпред. Само шивачка съм била. Окачествяваме готовата продукция, която колечките са ушили. Сработваме си, помагаме си. Ние дори на тая възраст се стремим да изпълняваме добре поръчки. Много ми е приятно да работя с колежките. Бельо, пижами, понякога блузи, рокли. В момента работим тениски, мъжки, дамски, понякога и детски, за италианския пазар. Това е на Ишлиме производство, но след като 10 години вече ги произвеждаме, значи наистина сме се доказали, че е качествена нашата продукция. Много ми се иска да се напълни с млади хора. Млади хора, които искат и обичат да работят. Да сме здрави, да сме единни. Аз всеки ден им вдъхвам доверие и им казвам, няма да се страхувате, особено в тия времена. Аз съм работник, работодател, психолог и приятел на хората. Винаги идвам първа, винаги си тръгвам последна, защото
Моето виждане за ръководител е да ги посрещне и да ги изпрати.